Темата е много дълбока, солидарността, и ще ми позволите да се опра, аргументирайки тезите си, не толкова на мой опит, колкото на един безспорен авторитет, който аз наричам книгата, защото мисля, че само един документ може да се нарича книгата с главна буква. И така, солидарността. Солидарността се е зародила, по-скоро е станала осъзната необходимост тогава, когато човек, макар и неволно, е разбрал думи, казани много по-късно от нашия Спасител: двама са по-добре от един. Когато единият е немощен, другия ще му подаде ръка. Солидарността, това е умножаване на силата на слабия човешки индивид, защото той е ограничен. Предполагам, първо се е зародила в семейството, след това рода и така нататък, и така нататък. Една безспорна ценност. Нещо, което е много актуално, защото, пак повтарям, силата е тази, солидарността е тази, която умножава възможностите на отделния индивид, който е едно безпомощно създание в ръцете на природата. И това, слава Богу, е осъзнато доста отдавна. Но тъй като трябва да говорим за съвремието, от какво зависи солидарността, която, мисля, че ще се съгласите с мен, не е особено разпространена в нашето съвременно общество и специално българското. Аз лично мисля, че за да си солидарен, трябва да си мотивиран, а когато трябва да сме солидарни, т.е. като нация, трябва да сме и мотивирани от някакви общи ценности, които споделяме, и това са националните идеали. Професор Ботев, аз съм от 23 години, случайно попаднах в политиката. Просто не обичах режима и реших да му се издървя. Не знаех с какво се захващам. Безкрайно обичах професията си и тя много ми вървеше. Но въпреки това, че от 23 години съм на много висока камбанария, познавам не по-малко от половин милион души лично, аз се затруднявам, уважаеми господа и дами, да формулирам национален идеал. Затруднявам се. Аз лично се затруднявам да ви кажа да съм усетил някъде и видял формулирани национални идеали. Ние не знаем на къде вървим. А национални идеали или съвкупност от национални идеали са тези, които мотивират нацията. Да, отделният човек се мотивира от по-дребни неща. От оцеляване, от БМВ-та, от силиконки и така нататък. Но това, което може да мотивира нацията, са национални идеали. Аз, честно казвам, не мога да ви кажа днес такъв. А е имал. Когато Генералният щаб е правил нещо като прогноза колко доброволци ще се запишат за Балканската война, която е била неминуема, са направили разчет, предположение за 300 хиляди. Записали се 670 хиляди. Тоест имало е нещо, което е карало хората да се чувстват като общност. Имало е освобождение, имало е обида, нали, знаете, съединение, имало е България в национални граници. Мисля, че някъде около 20-та година изпускаме нещата. Комунизма не беше идеал. Той беше наложен. Макар че много хора му повярваха. Още един пример само, исторически, за национален идеал като мотивант на човешкото поведение. На мен една посланическа жена ми е разказала за своя дядо, който е бил 8 годишен по време на Балканската война и се играли на войници и той имал барабанче. Като се откачи това дете, по какви влакове се е крило, не знам, но се отзовава на фронта.
и една рота го осиновява и го влачи до Чаталджа. Каква е била тая психология тогава? Това 8-годишно дете да иска да се бие за родината. Това са неща абсолютно непознати в днешно време, професор Фотев. По-нататък. Солидарността за мен е част от ценностната система на индивида и тя трябва да се възпитава от момента, в който индивида е пластичен и възприема. Когато те водят за ръка баба ти, майка ти в църквата и когато ти чуваш какво е добро, какво е зло, в момента, в който ти си пластичен, ти би възприел тези неща. Много по-трудно е това на стари години да стане. Тъй като вие говорихте за църквата, това възпитание в солидарността, в църква, училище, семейство, днес е трагично положението. Какво те възпитават в семейството? Едни безумно изнервени родители, които се обвиняват един друг, които плюят всичко, защото виждат причините за своите огромни, най-вече материални проблеми във всичко друго, не и в себе си. А ние никога не желаем да признаем, че ние имаме вина за проблемите, които имаме. Все някой друг ни е виновен. В крайен случай лошия късмет казваме, ако не може да персонифицираме вината в някой. Училището. Мисля, че просто не трябва да се говори по тази тема. Тук все пак така гледам хора на възраст и по-млади. Не може да става сравнение между училището днес и това, което ние помним, сме учили. Църквата. Много добре съм запознат с тази материя и така нататък. Може би в православието, професоре, някак си не е... Нашата църква никога не е имала традиция в социалното обгрижване, болници и така нататък. Макар че претендира да е най-автентичното апостолската църква. Ако тя беше най-близо, като практика, тя би следвало да знае, че Спасителя казва, ако любов нямате помежду си, нищо нямате. Ма някой от тях не са и вярващи. Разбира се. Което е ужасяващо. Значи, индивидуализма и солидарността. Няма лошо в индивидуализма, когато не е краен. Мисля, че при нас индивидуализма стигна такива мащаби, че той вече играе абсолютно опустошителна роля. Защото се получава една много интересна комбинация. Ние считаме, че може да оценем сами и че е по-лесно. Ето, имаше един човек там зад мене и така, докато тук говориха, немеца особено, първо това ми каза, защо няма профсъюз в Министерството на транспорта? Ами каза, защото няма 5 куражли, които да го направят. За да се бориш за нещо, първо трябва за теб свободата да е ценност. А тя не е ценност, разберете го. Разберете, такава духовна катастрофа, ние не сме били в писаната си история. Казвам го и го казах и на президента. Може да му стана приятно. Това е положението. Такава духовна катастрофа ние сме били в писаната си история. Стратегии 2020. Това е сега хит. Стратегии в едно, в друго. Хора, ако няма духовното, което мотивира човек, тогава материалното е абсолютно хаотично. Нещата са ужасяващи. Един от основните духовни компоненти, това е солидарността. Но това нещо трябва да се почне от малък. И страх, безумен страх виждам в българин.
От всичко. От началник, от жена му, от не знам какво. Страх. Не знам защо си мислиш, че трябва 6 месеца да ти да заплата, за да скочиш да протестираш. 6 месеца. И то не някакви префинени интелектуалци. Ви говоря за мъжаги, миньори и така нататък. 6 месеца трябва. Аз не мога да ги накарам на сила да се борят за свободата си. Те трябва да го искат. Аз ще бъда в първия ред. Не съм бягал от първия ред, но не мога да го накарам на сила, господин Иванов. Не мога. Трябва той да поиска да е свободен. А това значи за него свободата да е някаква ценност. Не знам, солидарността може да се възпита бързо и бавно. Бавният процес го казах. Това е възпитание чрез църква, семейство, училище и така. Бързия страдание. Чрез страдание. И така както я караме, имам чувството, че ще стигнем до някаква много сериозна и мащабна катастрофа, която да ни отреси. Не може така постоянно да затъваме. Ще дойде момент, в който ще се случи нещо грозно. И тогава може би ще си кажем: Господи, как го допуснахме? Как стигнахме до тук?